И здравейте, приятели, аз съм Шидър и това е епизод номер 6 и в Box'n'Craft. Тук при мен е Headkill или Бобито 10. Какво става? Първо искам да кажа, че долу в описанието ще има профилът на Бобито 10 или Headkill в описанието. Що? YouTube каналът му и VBox каналът му. И също така на един пич, който има 200 сабскрайбъра в YouTube и се казва Goldman. Ще му сложа двата профила, един в VBox, който е, и този, който е в YouTube. И така, днес епизод ще направим фермички за крави. По-точно фермички за животни? Да. Да. Не та целя, не дей. Хубаво, просто гледах. И добре, защо не си ги окастрил всичките? О, фак. Ама много бързо пораснаха, бе. Окастри ли ги си, бе? Да, тук ще ги окастрих. О, мага. Да, Как някакви селени ти окастри ли ги днес, кага? Гошо, къде са праситата? Махай се, бе, махай се. И тук, просто, вчера докато си вървях и гледам някакви тука, някаква дупка и една крава и... Вчера докато си вървях. 4 шип и аз ги разложих. То тук сега ще правим... О, едната е излязла, фак, а не, така. О, не ми стигна само една червена вълна. Вкарах една вътре и аз паднах. Че тук трябва да направим някаква стълба. Не, тя няма да бъде там фермичката, нали? Да. Този епизод ще ги изместим. И добре, днес за какво ще направим фермичка за животни. Първата ще бъде за крави, а втората за какво ще бъде? А, да. Кажи го де. А в следващия епизод вече ще направим и... Да. И тук направихме едно стълбище. Само едно волна бяло трябва да сложиш. И играе текстчър пак. Надявам се да не ви е проблем. На мен ми. Така. Често както вече е готов, както в по-предния епизод видяхте, и в предният епизод видяхте как довършихме бюрилната рома и да си направихме прошанки, защото вече имаме мелани. Си направихме Instant Health. Имам 3, той има 3. Тук имам един лък, 2 лит, една броня, Silk Touch, мелани, Stones 2, тук някакви работи. Добре, това какво е тук. Добре, и сега е време да започваме. Добре, трябва да сега вземем необходимите материали. Фенсове ще ни трябват. Добре, имаме 4 фенса. Какво друго ще ни трябва? No. Ще ми трябва малко... такова. Какво направих? В момента... чува ли ми се телевизора? Не, аз не го чувам. Добре, направих малко... Я ми донеси едно стол. Не съм вие ще казах. Добре, направих малко стон слабки така. Взех един стак дърво. Малко дърво, черно дърво. Един... така... и... така. Добре, вече можем да тръгваме. Също така в описанието ще има и нашата Facebook страничка. Моля, лайкнете я. Да. Направя ближете, ако искате. Така, Headkill, какъв е този бутон? Ще е този бутон тук? И те за по-яко да изглежда. Добре. Както да е, хубаво. Сега ще пробвам мерника отдалече. Да видим в епизода как ще стане. Чай сега малко Optifine. Кажи ми дали... той има стрели. Чай сега. Близо беше. Чакай. Улучвам го. Не. Ето, ау, как мина. Улучи го, бе. Ето, улучи го. Ама не е бутона, бе. Все пак бялото. Къде ще направим? Тук отзаде. Да, там е равно. Тук точно има място, само още малко ще го поизчистя. И така, горе-долу съм. Аз на лък много не съм точен. Може да ме извините за това. Ще си подобря малко скиловете. Я почистите с тръва. Би ли я почистил? Кое? Тръвата.
О, Не цялата, ми там отчасти. Окей, почвам да играем в PvP България. Имам 50 убийства и 20 умирания. Имам 2 рансета. Доста го. Убих един. мислим да не снимаме там, защото много ни лагва на двамата. Да. Искам да ви кажа също така, че убихме един пич. И аз по-скоро с един пич нападнахме един пич. Убихме втория пич. И така, и му взехме фул сета. Обаче той взе всичко, аз взех само каската, нали? Fire Protection 4, Blast Protection 4, Protection 4, Breaking и така. Почисти сега малко травата. Чакай малко. Просто ще искам да се направя нова лопата. Да, направи на мен. Айранки. Къде излиш дърта? Трябва да сложа табелките, че се ги забравям. Аз го научих. Не, все пак ще сложа табелки. Добре, ма не сега. И да. Добре, аз ще почна да разчитам травата, докато... Не, всъщност, направи лопати, обаче повече няма разширяваме те, добре. Добре, сега в момента ви кажа, ако ви харесат нашите клипове, моля да се абонирате за мен в YouTube. Линк в описанието. И за мен също така тук в YouTube, да лайквате клиповете, сабскрайбвайте се, коментирайте и така. И не хейтвайте, защото те с най-много ги мразя. Примерно някакви случайни тъпи лапенца, като дойдат и като кликнат клипа и решавате и те просто да му дадат минус. И много манера такива. Не, че не сме малки, ама някакво на 10 години. И така, това е специално за един пич, който постоянно ме пита на лично съобщение. Искаш да снимаме Майнкрафт? Не. Майнкрафт Hero, нещо такова беше. Приятел, не искам да снимаме заедно Майнкрафт. Ако гледаш. Ако гледаш това. Той стъпъл гледа, готова аз чистих тревата. Шидър си има партньор от доста години. Да, от малки. Между другото с Хеткрюс живеехме в един блок, но после тяхните се разведаха и той отиде... О, много не, още живея в блока. И той ти по принцип си живее в блок. Както и да е. Да. Готвим става с ръбищата. И от другата страна бутон, що няма? Има. Окей. Ела сега тук да почваме. Значи колко ще е голяма? Добре. Можем, значи... Имам една идея. Ще го направя малко като конюшня. Не знам защо. Просто така ми хрумна в момента една идея. Що такива? 1, 2, 3, 4. Така. 1, 2, 3, 4. Опа, 5. Така, още веднъж така. 1, 2, 3, 4. И така. Ох, извинявам се. Трябваше да се уригна. Мисля, че стане готино. И аз ти. Хеткил, виж сега как така става. Ама гъве, аз съм много тъп. Бях отишъл в Честърма да се направя брадва, пък направих лопати. Кепите така. Да, това ще трябва ли фенчове? Имам 10, които не ми трябват. Да. Опа. Окей, в края на епизода ще се бием с лукове. Какво е това? Кое? Запалка, за какво е запалка? Не, просто... чакай бе. Аз тъс от колко епизодия държа... Смисъл имам 2 запалки, от колко епизодия имам да бие за тебе и си забравям тя дам. Не ми давай бе. Хубаво, какво щях правя? Да. Аз дърво. Това ще бе хорс. И аз и малко чирам дърво. Набирам малко чирам. Не в честа имам, може да не сеш. И така после да си направя нова брадва. Окей. В нас е тъмно в момента 8:30 и само един телевизор свечи, нищо не виждам. Само светнах лампата току-що. Аз не светнах, защото по принцип обичам да играя на тъмдеза. Така ще облегна назад, че ми заболя гърбето. И момчета, имам една тъжна новина. Скоро почваме Даско. Мога да понеса. И аз. Освен, че господа по математика пак няма спре да крещи като да. Госпожо, ако гледате, моля ви, спре да крещите, отидете на психиатъра. Няма да гледам. Не ходите на психиатър, базикам се. Просто не ме обучавайте, защото само викате. Ако бъдете с мен... Демек на позничи. Да, just leave. Просто може да спрете да крещите за всяко нещо. Продължително. Вземи и дървото. Добре, значи
Ето тук. 1, 2, 3, 4. Вземи дървото. 1, 2, 3, 4. Добре, чакай бе. 1, 2, 3, 4. О, айде ходим да спим. 3, 4. Много бързо стана нощ, току-що. Само, сайдам. Добре, идвам. Напишете в коментарите също така за епизода, въпросът за днешният епизод е дали бил отвън добре. О, миналия епизод забравихме да питаме. Да, да идва да лягаме. И така. За първи път снимам толкова късно. Не толкова късно, 8:30, ама по принцип снимам към 1-2. Като стана и той като ми звъни и ако сервер е познат, защото някой път... Добре. Ще те го спата. Има някакъв крипър. Добре. Къде? Под земята е. Мале. Май за това. Май за стрелянката. Няма го. Колко май за стрелянката. Не знам. Лагваме 20 фрейма, извинявам се за този лаг в V-Box. V-Box. И YouTube. Да. Пак и там ще качваш клиповете. Minecraft giveaway. Може би след малко време. Така че... Аз не му предлагам да го прави. Ще ви издам само една малка тайна за него. Нали, клипа ще ви кажа всичко, но като събера 350 сабскрайбера, тогава ще го изтегля, но все още не съм правил клип, така че нищо не се знае. В YouTube съм предвид. Добре, опа, какво стана бе? Нищо наби. Не, аз скочих отгоре. Хубаво ялче за още 100 слабки. 100 слабо ялче. Слабки. Слабки. Е. 1, 2... Трябва ни стоун. Ами, изпечи малко. Да, това ще правя. Ама ние нямаме почти никакъв кол в печките. Ами, служи бе. Защото ние нямаме кол. Да. Ами, затова винаги ще трябва да го убиваме вече, като го срещнем като ходим. Следващия епизод очаквайте, боличко. Очаквайте да направим... какво беше бе? Конишня. Да, казах вече. Смятам фермичката да е обща. За всичко. Съгласен ли си? Защото не ми се правят сега две фермички, пък и... Този епизод не смятам да става 30 минутки, ами около 18-20. Факт. Смятам да почвам поредица на GTA 4, на Saints Row 3, на Payday и така. Само ви споменавам. Hell yeah, bitch. Така... Всъщност в момента гледам матч Manchester United Swansea, краят на първото по време и United водят 2-0, браво на United. Аз съм им фен от 7 годишен. Първият ми беше на Димитър Бербатов. И това е вярно. Да. Спомням си брат ми като ми го купи. Още помня тези мигове, когато бях малко лапенци. Да, преди няколко години. Хей! Какво бе? Добре, трябва да направя един... Откъде ще входа? Няма да имам вход. Отгоре ще падат. Не, също там откъде ще входа. Да, в този епизод... Гаден самолет, извинявам се. Ще кара с ледне със самолет. И я направим малко фенсове. В този епизод ще направим и... Направи фенсгейтове. Какво беше фенсгейт? Да, сечих се. С пръчки и такова. Да, сечих се. Окей, в чест с рандом айтеми може да има в къщичката ни. Не. Добре. Трябва да ми още стълби. Тук трябва да сложа един workbench. Аре! Окей. Лока. Това е... също така си търся човек, който може да направи интро. Да, вярно е. Ще има награда за него. Да, търси ми човек, който знае как се променя името на Facebook страница. Не бе, човек, знаеш какво вчера? Нали имаме една, със сигурно имаме една страница 99,9% футбол. Аз там мога да променям и всичко, просто нещо се е бъгнала самата страница, човек. И там даваш настройки на управление или нещо такова. И на другите страници става, само на нашата не става.
Добре, значи ще ни трябва някъде, който допнем за малко. Добре, ето, готова е. Направи ли фенсгейтове? Ми да, ама ти не колко? Добре, 2. Чакай сега, че да направя друг. Трябват ми слабове. Точно 2 слаба ми трябват. В честа майма. Хубаво бе, отивам спокойно. Хубаво, ари... Аз ще направя покрива, а той ще от листа. Случайно да имаме листа? Или ширс? А? Имаме ли ширс? Не знам. Добре. Сега... ние имаме ето, че фенсгейт. Добре, трябва ми... 2 ми трябват. Добре. Трябва ми ширс. Нали имаш един? Листа. Отиди за листа. Чакай малко. Лука. Ние ги изхъбихме, бе, човек. Нямаме листа. За козачи листа. Окей. Колко такова ти трябваше? Листа ли? Не. Слабове. 2. Май, да, 2. Хубаво. Готово, взех си ги. И отиди за листа. Да, бе. Човек, май пак ще става нощ. Ако ще трябва стон слабове, са в честа. Няма ми трябва повече. Добре. Получава се добре, кефлита, как става? Листа, добре, сега. Кефлита как става? Да, бе. Това е една от най-добрите им постройки. Ето така ще входа. Утре так. И окей, аз искам да привлека животните. Да ги преоблечеш? Да ги привлека, бе. Да ги такова. Трябва ни малко... Какво не трябваше, бе? Лидове. Да. Нали мога ги дърпаш? Да. Аз не знаех между си вчера, като ми каза и чак тогава разбрах. Но аз кога го знам това? Кога го знам, кажи ми? Аз съм взема двата лида. Не, всъщност един лид ми трябва. Не, 2 лида. Не, аз направо има двата лида. И животните са съвсем наблизо, така че, както видяхте, не е нужда да спираме клипа. Колко време става клипа вече? Не да знам, малко. Майма торч. И аз торча, божечко, не торча ми крипер. Сега как в PvP България и съм второ ниво. 15 ФПС. Ето, на мапа ги виждате. Овце и... Добре, поне знам, че от тези 30 човека, които не гледали клиповете, никой не мисли за минимапа за хак. Ако схвана. Да. Добре, аз не мога да дръпна. Проблема, че не мога да дръпна. Човек, от едно дърво, знаеш ли колко листа събрах? Не. Чакай само да ги събера. Добре, али идва. Ще още не са такова. Готово. Готово. Вече повляках 2 шип. И след малко идвам. И тук съм. Отново. И ето, че вече водим 2... Добре, мои ми върнете сега лидовете. Да затворя. Да взема лидовете. Окей, всичко е тук. Сега отивам да взема и другите. Сега отивам да взема и една кръвушка. Направо направи покрива от листа. Просто слагай листата на това. Да, направо ще покажа как. Ела. Ето ма. Ела ти покажа просто. Дай едно листо. Добре. Ох. Ела. Не, вземи ги. Не ми трябва. Ела само да го направиш. Защото не мога всичко да правя сам. Ето просто идваш тук затваряш. И те просто поставяш. Ето. Дай. Добре. Отивам за останалите... О, искаш да бягаш? Няма да стане твоята. Махай се. Така. Добре. Надявам се този клип да ви харесва. Лайкнете го. Лайкнете ми и другите клипове. Ако не сте ми видяли другите клипове, какво чакате? О, зомби. Вижте какъв меч ще инчан. Да. Аз ми налеп след инчанта. Добре, този път вземаме една крава и един шип. Добре, може да дойдете.
Айде, кравушки. Би ли дошла? Ще ни трябва 2 крави. Много ясно. Покрива е готов. Добре, добре. Опитвам се да привлека тъпите животни. Хубаво нещо. Не, стой тука. Добре. Добре. Вече повляках едната крава. Лъка. Вземи твоите или ти довлечи другите. Чакай. Не, кравичка, идвай. Идвай, крава. Абе, човек върви само в една посока, тя няма да избяга, спокойно. Няма как да избяга. Какво бе? Няма светлина, трябва да сложим торчове. Вътре. Торчове, че къде са? Аз съм торчове в себе си. Къде сменах бравичката? Не, тъска да бяга. Едната избяга. Връщай се! Къде е тя? Връщай се отца. Къде си бе? Абе, държа спокойно. Чек, ти му да виждаш на мапа? Помага. Къде ме Лида? Ние ще продължа. Не. Влизай бе. Виж Чу ли е? Сега затвори зад мене. Затвори. Готово, аз затворих. Готово. Добре, трябва торчове. Нямам торчове. Я ми дай торчове. Нямам. Имам един. Дай ми го. Отиди да вземеш другите животни. Чакай, айде спим. Хуаре. Ти сме на тази деня. Ще е единя. Направих чест за приходите, които звъннат фермичката. Да, добре. Отси сега вземи другите животни. Сега се намеря Лида. Добре, нати моя. Нати му. Абе, спокойно. Добре, аз ще направя малко торче и да осветя. Добре, 9000, добре. Тук има торче. Ето ги моите, те са моите, аз ги бях оставил тук в чея с дървото. Май там хак. Добре, време е да осветим. Лида е като лас. Да, това е ласо. На български означава ласо. Май, не знам. Аз не мисля. Това гласен. Не мисля, че ми трябва толкова много овце. Ще трябва ни още една крава само. Остави ги другите. Не, всъщност, вземи още една. Само една вземи, да станат 4. И аз сега отивам да търся още една крава, като я намеря, ще пусна клипа. И ето, че отново сме в къщи и нося една крава, намайна сирайна и си изгубих. И си изгубих едното ласо. И сложих този текстчер пак. Ако се питате как се казва, има го само 16 на 16 резолюция. Казва се FNI Realistic, ето така. FNI Realistic. Няма да слагам линк, защото не знам къде е. Крава, влизай. Крава! Гледай каква е тъпата с крава! Едно шип избяга. Не! Едно шип избяга. Да знаеш. На мен те ми се случи, за това си използвах 2 ласа. Чек много са тъпи, но не бе. Ела тука, бе. Ела тука, влизай, бе. Така, само да е. И вече всичко е готово. Имаме си всичко. Всичко вече е готово. Направено, осветено. Вече са ми 2 крави. Ще ги размножаваме.
Надявам се епизода да ви харесал. Аз бях Шидър, при мен беше Хедкил. Нали ще ми да... Както и да. И той в момента прави пистен врата. Окей. Да, бе. Прави пистен врата, браво на него. Този са. И това беше. Чакай да сложим край на този епизод. Ела. Аз бях Шидър. Тук по мен беше... Защо имаш мустак? Няма мустак, бе. Ти има от това от... Текшък пака. Аз бях Шидър. Абонирайте за мен в YouTube бокс. И всички линкове, които казах, ще ги има в описанието. Лайквайте клиповете, сабскрайбвайте, коментирайте и чао!